В предходното видео завършихме с предварителния съботен ден, в който завършваме с запечатването на изборната стая или така наречената секционна избирателна комисия. Това е модела до тези избори, в които свинете запечатваха неясно как и разпечатваха неясно как. От тук нататък вече снимката няма да бъде тая, ще бъде съвсем нормална и минаваме в неделния ден, в който отиваме и го откриваме този изборен ден, като изборният ден започва в 7 часа, но не по-късно от 8 часа. Ако в 7 часа не са се появили повече от половината членове, съответно има толеранс до 8 часа да започне изборния ден. Като основните действия при започването на изборния ден са председателя и членовете на секционните изборни комисии отваря изборното помещение. Тоест, членовете на СИК внимателно оглеждат дали лентите, запечатващи помещението, са същите от предходния ден. Дали не е нарушена тяхната цялост и чак след това да отворят изборното помещение. Тоест, тук пак се връщаме на предното видео, в което е изключително важно вие да разпишете с подписа си точно толкова ленти, колкото ще се залепят и нито една повече, защото когато има повече ленти, те просто отварят помещението, променят разни неща и се случва ала-бала с изборите. Налице ли е избирателния списък? Сега ви даваме списък и методология, по която да вървите при отварянето на вратата. Налице ли е избирателния списък? Прави се бързо прелистване, за да се установи, че няма налични подписи в него предварително поставени. Бюлетините и изборните книжа и материалите също. Дали избирателната кутия и кутията за отрязъците от бюлетините са празни и запечатани с лепенки. Много важно. Никакви манипулации не трябва да се допускат. Дали в паравана за гласуване са поставени информационните табла и химикалка за пишещи с син цвят. Химикалката се проверява периодично, защото понякога я подменят с цел манипулация на вота с други цветове. Дали в предизборното помещение са поставени информационни табла, съдържащи информация за партии и преференции, дали в работното помещение СИКа няма рекламни агитационни материали на някоя конкретна партия, дипляни, чаши за кафе, химикалки, тениски и прочее. Това е изключително важно. През целия ден вие трябва да следите задължително дали случайно няма да се появи някое календарче или запалка или химикалка, с която да насочват хората към купуване. В момента, в който видите... Тук ще се включа. В Пазарджик хората, които си продаваха гласа, отиваха и когато гласуват естествено за ДПС много начало, защото те купуват основно или... Всъщност това го правиха ДПС. ГЕРБ не знам да са правили такава схема, но се предполага, че същата схема я пратите. Когато влезе човека да продаде гласа си, някой от комисията му дава едно картонче или календарче. Обикновено картонче. Попитайте, ако видите такова купче с картончета в рисковите секции, какви са тези картончета. Всъщност на база на това картонче, когато този, който си е продал гласа, така наречения продажник, накратко, вземе картончето, вътре го чака вън, извън помещението го чака един друг, който му снася парите за гласа. Значи, той влиза, гласува, взима картончето като верификатор, излиза вънка и он взима и плаща парите. Така че гледайте за такива картончета, защото ако са куп, те нямат нищо общо с изборите и не би следвало да са там. Това е ента поредна измама с примерен номер 156, модел на манипулация на изборите. Много важна следваща точка е дали пред изборното помещение е залепена празна бюлетина, на която да пише образец с печатни букви. Тук имате изключително важна задача да проверите кой е номера на тая бюлетина. Ако е нулева, ако е първи номер, първото нещо, което трябва да видите и да проследите е как точно тая бюлетина я откъсват от кочана. И дали зад нея няма друга? Само една, моля? Дали зад нея няма друга? Защото често стават още една. Само една тая бюлетина, защото
номер 157 от манипулационния списък на манипулация на изборите у нас в България е да откъснат 2 бюлетини и да ги закачат отпред като образец. Първата я пишат, че е образец, втората остава, идва купувача на гласове, взима си съвсем спокойно отговорената, договорената, платена бюлетина номер 2. И българското влакче започва. Да. Ту-ту! Точно така. Бойко не случайно харесва този израз. Ту-ту! Той така влиза в парламента. С влак. Български влак. Така че, броя на бюлетините, изключително важно е да проверите, че една бюлетина занасят, кой е номера на бюлетината и коя е последващата бюлетина. Това нещо трябва да го проверите преди да започне изборния ден и хората да почнат да гласуват, за да сме сигурни какво точно се случва. И след това СИК разпределя задачите между членовете, кой ще проверява документите на изборите, кой ще контролира бюлетините, кой машините за гласуване, т.е. този, който раздава картата, нали, има 2 карти за машината за гласуване, първи и втори, те трябва последователно да се дават. Ако 2 пъти се даде първа карта или втора карта, блокира машината, докато не дойде техник или пък ако дойде изобщо техника. Кой ще подготвя избирателните списъци и ще гледа личните карти и подписите, което също е много важен процес, защото може да се окаже, че този, който гледа там, си попълва така предварително имената и някой човек с лична карта, неясно каква минава, дет няма нищо общо с личната карта и просто му дават подготвен списък. Те естествено знаят всичките тия хора, подготвени са, добре са проиграли цялата тая схема, а вие просто трябва да сте бдителни и да ги засечете и да ги закопчаете. И всъщност някой трябва да проверява самите протоколи и бюлетините за работа през деня, като се проверяват всички изборни книжа и материали, дали са същите като преди запечатването на помещението. Особено внимание се обръща на целостта на кочаните с бюлетини и евентуални промени в изборния списък. Но защо така? Както казахме по-рано, на предходната измама, предходния грабеж на изборите, всъщност се установи, че 1 200 000 бюлетини са откраднати, за да могат да бъдат използвани. Пак казвам, това е капитал, с който те после се използват за фалшификация и добавяне на изборите. Това не значи, че всички те са добавени гласове, това значи, че просто те са могли да бъдат добавени и според това колко е могло, толкова са правили. Та, в предизборния ден, в видеото, което преди малко направихме, всъщност коментирахме по-скоро, споделихме нещо изключително важно. Броя на бюлетините тогава е проверен в деня преди изборите, съботата преди изборите. Но много е вероятно, ако в съботния ден ние сме получили 1000 и е трябвало да получим 1000, много е важно да проверим и вече в изборния ден дали са 1000, защото в чести ситуации може да се окаже, че са 500. Чичко милиционер просто може да е влезнал, да е откраднал, защото той пази вънка на вратата и тъй като, нали, как беше, най-много ме е страх, отнема страшно. Точно полицайите са най-съмнителни, те имат така едни физиономии свински и точно през тях става тази кражба, която след вече подреждането и приемането на материалите, след протоколите е възможно Чичко милиционер просто да са му потрябвали, защото му се е ходило до тоалетна, може би, 5 кочана с бюлетини, не знаем. Та, внимавайте наистина на бюлетините, това е много важно. Сега, в процеса на гласуване има няколко конкретни стъпки. Избирателят представя документи за самоличност. Не се допуска до гласуване избирател, ако не е открит в избирателния списък или е изтекла датата. Или е с изтекла дата на документа за самоличност, който предоставя. Избирател с изтеква валидност на личен документ трябва да предостави на СИК оригинално удостоверение за издаване на лични документи по член 263, алинея 1 от Изборния кодекс, с снимка, издадено от съответното районно управление на МВР. Значи, ако някой документ, той трябва по някакъв начин да гарантира, че наистина трябва да гласува в тази секционно избирателна комисия. Ако няма такъв документ и го няма в списъка, той човек може да е просто някой, който е дошъл да пусне още един глас за шиши.
Така че внимайте тук. След като избирателя гласува и се подпише в избирателния списък, членът на секционно-избирателната комисия отбелязва върху удостоверението: гласувал в избирателна секция номер еди коя си, на еди коя си дата, еди коя си година, и удостоверението се връща на избирателя. В случай, че избирателят не предостави удостоверение по член 263 алинея 1 от Изборния кодекс, същия не се допуска до гласуване. Едно лице не може да бъде придружител на повече от двама избиратели. Тук ще наблегна и ще ви обясня защо. Имената и единният граждански номер на придружителя се вписват в графа забележки на избирателния списък срещу името на избирателя от член на комисията. Данните на придружителя се вписват и в списъка за допълнително вписване на придружителите, след като придружителят се подписва. Малко по-сложна е процедурата и това е умишлено. Този списък се подписва и от председателя на секретаря. Сега, защо наблягам толкова на това нещо? Защото се оказва, че много често в малките населени места с силно влияние на ДПС, най-вече, гласуват в индианска книжка. Един и същи човек минава като придружител, всички ослепяват масово, за да може този придружител да види за кой гласува въпросния роб, защото те са роби, тези хора. Те само веригите не им слагат да ги карат вътре в секциите. Когато този гангстер местен дойде за да придружава, той трябва да се впише. Ако е вписан повече от 2 пъти, обаче тук има нещо много хитро. Аз в момента наблягам на административните санкции, защото се оказва, че те са интересни. Освен, че са суха материя, те ни дават възможност, дават ни право да реагираме. В такава ситуация ние можем да запознаем всички колеги, че този човек не може и трети път да бъде придружител на въпросното лице. И ако той въпреки това гласува, ние сме длъжни да му вземем бюлетината и да я запишем като невалидна с голям, хубав, напоителен текст, за да могат да я виждат всички, че е невалидна. Хубаво е да припомним и на всички участници в тази схема, че този, който е местния схемаджия, гангстера, търпи глоба 2000 лева, както и всеки член на комисията, които са 9 члени в момента, по 1000. Разбира се, само информативно. Ние не ги заплашваме, просто им казваме, че ние ще предявиме жалба. Просто информативно. Да. Не заплашително. И те са там за 150 евро, и като претърпат 1000 лева глоба, които е 500. В лева бяха преди. Курса, нали го знаем? Да, според курса, да кажем 500 евро ще е глобата, те вземат 150, ще дадат някой лев, че са работили. И обикновено, моето наблюдение е, че когато им кажем тази информация с усмивка, те казват, знаеш какво, аз трябва да изкарам някой лев, аре да не правя тази схема, и се отказват между другото, колкото и да е странно. За превенция на измамата тук се сравнява образа от лична карта с реално присъстващия избирател. Оказва се, че често едни и същи лица гласуват с различни карти. Примерно с качулка, без качулка, с шапка, без шапка и така нататък. С тениска, без тениска, примерно всяке. И дойде един чичак и гласува с 30 лични карти. Днес, откъде ги е взел, ние не знаем. Често се случва едни и същи лица да гласуват това, което ви казах. Избирателя предава на член на СИК документа си за самоличност, задължително. А вие, като член, който просто наблюдава, може да хвърлите на око, никой не може да ви спре, имате това право. Особено, ако човек, който гласува, би се стори така съмнителен, нали? Ние знаем, че хората имат често чувство, жените имат силно изразено шесто чувство. Просто така, ако хвърлете едно око. Да. За така дали нещо общо има между снимката на личната карта и лицето на този местен бабаит, който идва да гласува. Члена на СИК проверява дали избирателят фигурира в избирателния списък, след което сравнява имената, собствено бащино и фамилно, защото може да има различия, и постоянния адрес от личната карта с отпечатаните в избирателния списък, без да ги чете на глас. Защото ако аз чета на глас кой е дошъл да гласува, колежката отсреща може да си записва в списъка дали той е дошъл по списък да гласува, защото леко му снесе пари. Това е форма на корпоративен вот вече. Тук не е директна кражба, тук Чичо Пене, където има 30 работника, записала имената и те трябва да гласуват, ако някой от тях не дойде да гласува, директно уволнен. Така че те нямат право да четат на глас. Тук е тайната на вота.
Членът на СИК задължително вписва в избирателния списък ЕГН вида на номера на документа за самоличност, не ги чете и не диктува на глас. Умишлено се набляга на това, защото е тежко нарушение на правилата. Това е описано в слайда, може би следващия слайд. Не, това трябва да е, просто аз тук е малко повече текст, отколкото в слайда. Може би или не. Всичко е тип-топ. Ако установи разлика между някои от имената на избирателя в документа за самоличност, съответно удостоверението за издаване на лични документи по член 263 от Изборния кодекс и имената вписани в избирателния списък при съвпадане на постоянния адрес, членът на СИК записва имената от документа за самоличност в графата "Забележки на избирателния списък". Забележки. Когато има нещо, там има графа "Забележки". Ползвайки тези забележки, те са много важни. Гласуващият получава бюлетина или се насочва към машината за гласуване. Предварително не се късат и подпечатват бюлетини. Защо? Защото тази бюлетина вън може да е подпечатана от някой друг. Тук е много тънкият момент, за който господин Георгиев май забравихме и трябва да го вметнем, че печата е нещо изключително важно. И понеже става въпрос за подпечатването на бюлетини, може би едно от най-важните неща, които трябва да знаят хората, които гледат това видео, е, че масово нарушенията се правят, защото печата не се наранява. Какво означава нараняване на печат? Нараняване на печат означава ние с нощчето, макетното, да го изрежем, за да може той да прави някакви петна. Да има липсващо парче, да е добре. За това нещо се предава протокол. Слагат се 3-4. Когато един път е наранен, то той става уникален. Иначе всеки може да си направи същия печат за 40 лева. Мисля, че беше с печат с всичко. Така че ние винаги трябва да внимаваме печата да е наранен и ако може да е малко повече наранен, така ще можем да го виждаме отдалече дали е той. Защото ако чичко милиционер, който е откраднал вчерашния ден, евентуално, ние не го съдим човека, но ако той е откраднал бюлетинки, той може да си е напечатал един печат, да си е произвел за 40 лева и така да манипулира изборите. Това се случва в началото на изборния ден, преди да започнат хората да гласуват и се разписва специален протокол за печата и за нараняването му, в който се слагат няколко печата един до друг. Има го като бланка, ще ви го дадем, ще ви го покажем. Много е важно да не разписвате протокол, на който са нашляпани 3 печата един до друг без нараняване. Това е методология номер 158 в изборната манипулация за купуването и открадването на вашия вод, защото се дават бюлетини, които са подпечатани предварително. Но това става и с машините. Много трябва да внимавате. При гласуване на машина се внимава 2 пъти да не се гласува с една и съща карта. Защо? Карта една, карта А, карта Б. Ако ние 2 пъти сложим карта А в машината, тя ще блокира. Това често го правят умишлено, за да могат да предизвикат смут, да могат да принтират още бюлетини на принтера, който е принтер, и да могат да ги пъхнат за ДПС ново начало, което така или иначе ще влезе с 1%. Според мнението на някои хора. Така че... Не, господин Митикорев, с 1% не могат да влязат. Не се влиза с 1%. Ще останат отвън. Си мечтават с 1%, добре. Така. Това е много важно. Това е техническа предпоставка за блокиране на машината, както вече казах. По време на гласуването на машината зад нея застава само избирателя. Членовете на СИК не могат да напъсват с думи, без да се разкрива тайната на вота. В смисъл, члена на СИК-а може да седи отстрани и да каже: господине, вижте сега или госпожо, ето тук избирате така, обаче отзад да не вижда баба Пена за кой гласува. Много е важно това да знаете. Комисията следи за ред спазване на правилата и недопускане на нарушения или натиск. Не се допуска струпване на гласуващи на едно място. Това е потенциална предпоставка за надписване на гласуващи под чертата на избирателния списък. Дописване на избирателите в допълнителна страница на избирателния списък или така наречената подчерта в изборния ден. Това е страницата, която започва след края на избирателния списък с подписите на кмета и секретаря на общината на района. Тоест, вие като
приемате изборните книжа, там трябва да има единствено и само подписите на кмета и секретаря на общината. 2 броя, нито един повече. Това е изключително важно за проверка, защото това е 159-ти метод в изборната манипулация. Секционната избирателна комисия вписва в избирателния списък под черта на жаргон и допуска да гласуват само следните лица. Лица, които се явили в секцията по постоянния си адрес и са вписани в списъка на заличените лица след представяне на удостоверение от общината или кметството по член 40 от Изборния кодекс и на декларация по образец, че не са гласували и няма да гласуват на друго място. Тоест, когато имаме заличено лице от списъка, имаме списък с заличените лица и това заличено лице, въпреки че е заличено, иска да гласува, то трябва да го изпратим при кмета, който да му издаде една конкретна декларация, че той има право поради някакви причини да гласува и също така да разпише декларация, че не са гласували и няма да гласуват на друго място. Вторите, които може да им се даде право, са членовете на СИК и ПСИК и охраната на съответната секция, които обслужват секцията. Също така... Една вметка, ПСИК е преносима секционна избирателна комисия. Това са хората, които на практика ходят с мобилната секция. Благодаря за пояснението. Студенти, редовна форма на обучение след представяне на студентска книжка, като тук е изключително важно, че застъпниците и наблюдателите не гласуват под черта, те гласуват в СИК по адрес на личния си документ. Тук не сме сигурни, че е така, защото наблюдателите гласуват под черта. Застъпниците не гласуват. Сега наблюдател е статут много интересен. Да, той може да гласува под черта, но наблюдателите са представители от НПО, които са всъщност така че наблюдателите имат право да гласуват под черта. Застъпниците обаче не нямат никакво право. Но да се върнем на студентите и да кажем, че когато те гласуват с книжка, тук има 2 важни неща, които са пак много изключително важни. Ние трябва да проверим тази студентска книжка дали е заверена в този семестър. Не може да донесе някаква книжка, която е заверена миналата година или преди 10 години или примерно не му е, защото март месец е втория семестър. Тоест студентите трябва да бъдат с заверена книжка за втория семестър. Това трябва да се провери и също така в книжката се описва, че е гласувал, за да може да не гласува на още 10 секции, нещо, което чуваме, че се случва в всичките студентски градчета масово. Но още нещо. Тайната на вота винаги се запазва. Ние трябва да гледаме винаги тайната на вота. Това е най-важното нещо. Това е началото на идеята, това е основата, фундамента за изборния процес. Наруши ли се тайната на вота, всичко се приключва. Никой не може да наблюдава как точно отбелязана бюлетината или разписката от машината. Никой няма право. Ако някой погледне, това е престъпление, това е надскачане на правомощията и в този документ вие имате 8 години затвор. 8 години затвора. И им се повтаря и само те изведнъж... Само с информативен характер, не с заплашителен. Но знаете ли на кой повтаряте? Вуала! Ето на тази тиква, която иска, аз не знам каква е тази тиква, може би от Хелуин, това е тиква от тиквеник, която иска да разбере как вие гласувате, за да може да прави тиквеник после и в парламента. Мисля, че съм я виждал в едно анимационно филмче, която дъщеря ми гледа заедно с едно розово прасенце и как прасенцето яде тиквата. Интересно. Руча. Интересно, не съм запознат и затова ще си премълча. Да, нарушаване на тайната на вота. Какво означава това на практика? Това означава нерегламентирано присъствие в кабината. Член на СИК или друг човек влиза без законово основание. Ето, или пратеника на тоя
тиквеник се подава през кабината и ви снима за кой гласувате. Това не е редно. И не само, че не е редно, а тиквата отива в затвор. Насочване или коментари относно избора на избирателя. На база на така, юридическата основа тук е интересна. На база на изборния кодекс, член 178, гарантира тайната на вота, наказателния кодекс, член 167, гарантира това колко ще лежи този, който нарушава изборните права на хората. Превенция, естествено, не може да си говорим само теория, трябва да има и някаква превенция. Забранява се използването на мобилни устройства в кабината, нещо, което е уредено също в изборния кодекс. С член 227, алинея 1, забранява се използването на мобилни телефони, фотоапарати или друга възпроизвеждаща техника с цел заснемането на начина на гласуване. Много хора не знаят защо не го знаят това нещо или се правят, че не го знаят. При нарушаване на забраната по алинея 1, комисията незабавно обявява бюлетината за недействителна и отбелязва това обстоятелство върху бюлетината в графа забележки. Интересното е, че ако член на комисията подтикне към извършването на такова престъпление и всички членове на комисията 8 години. 1000 лева глоба, първо административно и после вече по друго направление. Членът на СИК следи за законното придружаване на избиратели. Законно означава да не се притискат, а по някакъв начин просто, нали, ако човек наистина има нужда от помощ, да му се гарантира така. Спорни ситуации се документират и решават колективно. Целият СИК, а не председателя или она жена каза. Не влизаме в конфронтация никога. Действаме по изборен кодекс. Всяко сериозно нарушение се записва като особено мнение в протокола. Протокол, в който няма особено мнение, означава, че в тази секция пред целия изборен ден не е имало престъпление. Протокол, в който има особено мнение, означава, че нещо там се е случило и тия гадове от величие ще дойдат и ще ни хванат всичките. Но всичко е точно. Само да върнем слайда преди това, да кажем още нещо относно снимането. Ние знаем, че това е 160-ти модел по манипулиране на изборите и че е един от безкрайните в нашия списък модели за купуване на гласове. Знаем, че един от начините за удостоверяване на покупко-продажбата на гласовете и неговото измерване, мерителя е чрез доказване със снимка. Имайте на предвид, ако случайно това видео попадне в някой човек, който реши да си покупко-продава гласовете, имайте предвид следните два факта. Първо, че величие всички членове са инструктирани да дебнат това и ще има последствия за вас, ако щракате снимки в тайната стаечка. Това е първото важно нещо. Второто важно нещо е да имате предвид, че вие можете да ги, макар че ще рискувате да има последствия за вас от нашите бдителни урли, можете да направите хак на измамата, в която участвате и просто да щракнете снимка и след това да драснете още нещичко на бюлетината и тя да стане невалидна или недействителна, като вие хем ще сте взели парите, хем ще сте се отчели, няма да ядете бой, хем няма да допринасяте за тиквениците и прасетата, но риска величие да ви хванат остава за вас. А това е голям проблем. Гласуване с придружител. Списъкът за допълнително вписване на придружителите е изключително важен. Хубаво е да го прегледате също. Допускането на избирател да гласува с придружител е по преценка на председателя на СИК. Избирателят не е длъжен да представи документи от ТЕЛК и НЕЛК. Това е изключително важно. Ако някой председател на СИК връща хора и им казва, че трябва да представят документ за документ от ТЕЛК или НЕЛК, че имат някакво сериозно препятствие, което им пречи да гласуват, то това е надхвърляне над правомощията на председателя на СИК. И колко години затвор беше това? От 1 до 5, често им слагат повече, тъй като са длъжностни лица, 8. Общо взето всичко е по 8 от наказателния кодекс. Административните са малко по-слаби, но те пък винаги клонят към наказателния кодекс.
Когато увреждането не позволява на избирателя да се подпише в полето за подпис, член на комисията отбелязва гласувал и се подписва. Това обстоятелство се отбелязва изрично в графа забележки на избирателния списък и в протокола на СИК. След приключване на гласуването, списъкът за допълнителното вписване на придружителите се подписва от председателя и секретаря на секционната избирателна комисия. Не могат да бъдат придружители следните категории лица. Това е внимателно и трябва да му се обърне внимание. Членовете на СИК не могат да бъдат придружители и да помагат на никого. Представител на партия също, т.е. застъпниците не могат да бъдат представители, т.е. не могат да бъдат придружители. Да. Представител на коалиция, на инициативен комитет също не може да бъде придружител. Застъпниците ги казахме, наблюдателите също не могат да бъдат придружители. Включително и депутатите, и министрите, и президента, и Господ не могат да бъдат придружители. Едно лице не може да бъде придружител на повече от 2 избиратели. Това го казахме някъде назад, модел 150 и някой по измама, в които един придружител върви и подписва 30, и подписва 30 човека или 50 или 100 и никой не му обръща внимание. Това винаги е престъпление. И най-вероятно човека, който е придружаван на такъв, тъй като не се изисква телки и нелк, това е идеята, е за да могат да бъдат придружавани едни и същи хора от 30 човека. Един и същ да придружи 30 човека. Така, по време на изборния ден е много важно да следиме избирателния поток. Машко, спри го това видео.